Анджело е върхът! Идеалната чанта! И е намалена. Добре, знам, че е странно да реагирам така. Но ме разберете, провалих се на теста по правопис, защото Манети непрекъснато ме удряше по главата. Но за мама това не е извинение. Затова трябва първо да я разведря, преди да й кажа новината. А тази чанта е идеална. Това се казва идеален план. Анджело, излизам за няколко часа. Има разпродажба. Харесала съм си страхотна розова чанта. Поправка. Почти идеален план. Чантата! Стратегия 1. Трябва да спра мама. И ето кой ще ми помогне. Зеленото! Може ли да взема и червеното? Мамо! Анджело? Виждала ли си Джо, мама? Не мога да я намеря. А вратата е отворена. Тя ще се изгуби и някой алигатор ще я изяде. О, не се безпокой, ще я намерим. Защо не я потърсите в двора? Джо, мама! Джо, мама! Джо, мама! Джо, мама! Джо, мама! Къде си? Джо, мама! Уху! Най-добре да я потърся в мола, нали? Ще имам достатъчно време за това. Спяща котка не се буди лесно. Джо, мама! Джо, мама! Джо, мама! Ето, така е. Джо, мама, гладна ли си? Но се буди от храна. Добре, че Анджело беше там да те хване. Друг път, като падаш върху мен, поне си свий ногтите. Питър, отиваме ли в мола? Колите ми! Няма да дойда без тях! Стратегия 2. Майките обичат да помагат на децата си, дори и да нямат време. Мамо, преди това можеш ли да ми помогнеш за доклада за училище? Сега? Къде може да е? Да! Комплекта ми! Той ще забави мама. Докладът ми е за илюзиите. Ще направя няколко фокуса, докато говоря. Да! Фокуси! О, Анджело, може ли по-късно? Но докладът е за утре, а искам да получа шестица. И Добре, добре. Какво да направя? асистирай ми. Ще започна с фокуса с белезниците. Ау! Скъпи дами и господа, вие сте на път да видите един необикновен тест. Внимавайте и ще видите как силата на ума е по-силна от законите на физиката. Сега ще направя така, че белезниците да изчезнат от ръцете на асистентката ми. По чудо! Като джедай! Престо! Само, че не стана. Ползвай ключа. А по-късно ще продължим с твоя проект, като се върна. Добре, ключът трябва да е тук някъде. Ще проверя в стаята ми. Идвам. Сега ще й кажа, че не мога да го намеря. И че трябва да отида да купя друг комплект и... Виж, Питър намери инструкциите в кутията и ме освободи. Не ни трябва ключ. Това е измама! Най-добре е да отида с тях и да купя онази чанта преди мама. Мамо, и аз идвам. Но ти мразиш да пазаруваш. Аз не! Как ще мразя? Всъщност, тук е доста тъпо. Ще си ходя. Добре, прибирай се. Брат ти се държи много странно днес. Държи се тъпо! Анджедокило! Ще видиш брат си вкъщи. Хайде да намерим чантата. Анджело! Питър, после ще го видим. Какво? Току-що беше ето тук. Това ще ми струва 2 месеца джобни, но си заслужава.
Здравейте, исках да си купя розовата чанта, но тя изчезна. Дали имате още една? Ще я проверя, но съм сигурна, че няма повече. Анджело! Питър, стига, вика името на брат си. Как ще успея да платя и после да се прибера у дома преди мама? Сетих се! Когато си с малко дете, се налага постоянно да го наглеждаш. Гледайте! Скейтборд! Какво стана? Питър? Питър! Последна пречка между мен и изхода. Затова не ми трябва стратегия. Само талант. Ей! Анджело! Питър, Анджело го няма. Да подредим водата и да си тръгваме. Първо, добрата новина, за да я зарадвам. После е ред на лошата. Мамо, аз ти купих... Скъпа, имам изненада. Изненада? О-о! Смятах да ти я дам на годишнината, но си казах, а защо не днес? О, скъпи, благодаря ти, страхотна е. И аз щях да си я купя, но се свършиха. О, забравих да взема печеното месо. О, не се притеснявай, скъпи. Ще поръчаме суши. Лошите новини трябва да се поднасят винаги с подарък. Ти ме научи на това. Благодаря ти. Вече няма да разкривам триковете си. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Снежана Славкова. Ролите озвучиха актьорите Елена Пеева, Дима Пройкова, Теодора Пеева, Стоян Алексиев и други. Анджело! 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 Идеален план с идеален край.